държава на всички гости, родители, приятели на мои деца. Приятели на децата от класа по народно пеене и на децата от училище Петър Берон, които присъстват днес, за да направим заедно нашата коледна продукция, предшествана или в очакване на коледните и новогодишните празници. Може би малко раничко след започването на нашия сезон, само един-два месеца, но пък децата ще покажат това, което могат. Може би ще има критика след това, аз ще си изкажа към тях, лично в уроките, които имаме, но нека да покажем какво можем до този момент, колкото и времето да е малко. Радвам се, че тук сте всички вие, да ги уважите. Радвам се, че има представители от община Червен бряг, колегите от читалище на Базаров и най-вече, че всички деца с такова вълнение се подготвяха и с още по-голямо вълнение ще изпълнят песните си. Аз очаквам много, защото сме работили достатъчно много и всяка една подробност ще я изисквам, но от притеснение може би ще забравят по-голяма част от тях. Покажете това, което можете. Надявам се да се гордея с вас след участието. Успех! Първо ще започнем с групата от соло доктор Петър Берон. Моля, пригответе се. Те ще ни изпълнят една песен, която може би е доста известна за нашия регион. Казва се «Питат ме мамо в село Момите». Питат ме мамо
изпълни стойно от облуче. Don't let it go.
Чао!
има една млада изпълнителка, която излиза за първи път с нещо, което е научила при мен на сцената. Тя се казва Никол. Никол? Тя ще изпълни една много трудна песен. Калина Иван Думаш. Тази песен аз лично имам много давна в моите архиви, но може би не на всеки приляга и не всеки може да се справи с нея. Успех ти, Жоре. Yeah.
Залюбих мамо и минавай, Любе. Поддържа един конкурс в нейна чест.
той се казва Пилен Спе, който скоро се проведе в София. На него имахме представител от нашата школа Станислав Бърцалов, който се завърна с втора награда. В момента очакваме и медал, плакет и диплом, който ще пристигнат специално за него. Радваме се за постиженията ти и щом Светла Карачова е решила така, така да бъде. Петър на добра думаше и Радка по едно качение. Направо е зима. По народен обичай,
ако използвам репликите, ако използвам жестовете и мимиките, за което благодаря на малките и големите изпълнители. Първо искам да ви кажа, че се радвам, уважаеми млади изпълнители, малки, големи и още по-големи, и вие родители и гости на това предколедно, предновогодишно тържество. От името на кмета на община Червен бряг искам да благодаря на всички вас, изпълнители деца, за това, че поддържате магията, традицията на песенното народно творчество жива. Да благодарим на този млад човек, на господин Цветков, вашия преподавател по музика, учител в школата по народно пеене, клас народно пеене. Благодаря ви от името на настоятелството и екипа на Народно читалище Никола Йокова Царов за това, че тази вечер сте ни гости. И да кажа, че като зрител тази вечер използвам първоначалните му реплики. Много малко намирам грешки във вашите жестове, във вашите мимики, във вашето пеене. Изказвам благодарност на господин Горанов, че има такива ученици в неговото училище, които решиха да се пробват и добре постигнаха своето благодарение на ръководството на господин Цветков. Аз съм сигурен, че всички вие, уважаеми дами и господа, и най-вече господин Цветков, че това пеене би добро още звучало, ако вместо пианото бяха инструменти народни. Кавал, тъпан, акордеон, дори гайда. Но когато икономически не сме подплатени, може и пиано. А всъщност господин Цветков показва автентично работата с децата в класа по народно пеене. С пиано. Дано новата 2016 година ни донесе народни инструменти и изпълнители, за да бъдат звученето на тези песни още по-добри, още по-автентични. И позволете ни отново от името на настоятелството на читалището и от мое име и от името на екипа да благодаря на господин Цветков, макар и с мъничък коледен подарък, да на този аромат, на тази свещ му подсказва за големите идеи и го вдъхновява още повече и да му свети на будната народна съвест. Благодаря ви още. Аз за последно искам да кажа, преди да пожелая хубава вечер, всички деца нека да дойдат тук при мен да си направя една хубава снимка. Господин Александров, виждам, че е тук и той. Капелната президента. Нека да ни заснемат, да ни остане за спомен.